Така, здравейте! Старите хора са казали, че истината се ражда в спор. Аз наричам спора провокация. Защо ви казвам това? Защото ако има човек, който безрезервно вярва, че провокацията, правилната метафора и правилният ключ към съзнанието са трите абсолютно незаменими инструмента, за да може човек да опознае себе си, след това да се покаже на терапевта си, на коуча си, на психолога си или на приятелите си или на семейството си, такъв какъвто е, автентичен, трябва да умее да разбира тези неща. Така, приготвила съм ви инструмент, с който може да постигнете това. Инструментът е провокативен, ще предизвика спорове, а аз ще предизвикам всеки, който ще каже: какви сте глупости, не ме занимавай, не вярвам в простотии, да се яви на разговор с мен, където може би ще успея да го убедя, а може би той ще успее да убеди мен. Ще бъде интересно да видим. Курсът е 4-седмичен, казва се Таро чрез коучинг, чрез таро карти, как да ги използваме в ежедневието си, за да можем да се свързваме с ситуациите, които ни се случват, да изграждаме правилна реакция, да виждаме нещата от здравословна гледна точка и в дълбочина, как да тренираме интуицията си и да разчитаме знаците, които животът ни дава на ежедневна база. Имаме само 10 места, а вие имате само 20 дни да се възползвате от промоцията, за която е виновен изцяло Дани. Аз нямам нищо общо с това, но той реши да включи и този курс към промоционалните ни оферти за месец декември. Така че до края на декември можете да се възползвате от намалена цена, ама толкова намалена, че струва по-малко от 4 сесии с мен. Направо стил. Така че крадете сега от 1 януари. Следващата група от 10 човека вече ще бъде на стандартна цена. Моите клиенти очакват този курс с нетърпение, не знаят, че го подготвям, така че имате равен старт в момента, в който видите това видео. Веднага се обадете на Габи и ви чакам с най-голямо нетърпение в Mahamas Life School да се учим на това как по дяволите да се разберем и как да разберем защо ни се случват нещата. Таро картите не са, повтарям, не са инструмент за предсказване на бъдещето. А сега направете деня прекрасен. Обичам ви, чао! Чакам ви!